Внимание! След като в предишното видео предизвиках бурна реакция сред тапицерите, реших, че днес е ред на майсторите по фаянс. Скъпи зидари на гладки повърхности, това видео няма да ви хареса. Но все пак благодаря за вниманието. Казва се кинцуги, японски начин да покажеш, че счупеното не е за хвърляне. Аз просто реших да го приложа върху стол. Не, че знам как се прави, но имах счупен порцелан и една идея в повече. Парчета от сервиз, малко лепило и доза самоувереност. Знаех какво искам, само не знаех как ще стигна до него. Първо дойдоха порцелановите чипове. Нарязах, напасвах, мърморих. Търсих симетрия, но намерих ритъм. Разхвърлян, крив, мой си. После фугата. Нанесох, изтрих, потъна. Повторих. Изтрих пак, потъна пак. Приех, че това ще е фуга с характер, не с точност. Между нас казано, тя също мрази шаблони. Златното фолио. Най-блестящата част. И най-тънката ми нервна нишка. Прилепва само когато не искаш. Блести само когато не бързаш. Но нали уж така е по-ценно, като личи къде си се борил. И накрая столът. Счупен, залепен, запълнен, позлатен. Не го върнах към предишното му състояние. Дадох му ново. Ако не е друго, сега вече знам, всяка пукнатина може да стане история. Стига да имаш търпение и малко злато под ръка.